Всички, които ме гледате, аз съм Хипрой България и днес играем отново Clash Royale до арена 10. Сега ще отворим честовете. Ето е сестра ми. Така. Сега започваме играта. Така. Така. Готово. Няма какво да направи. Ще сложим това тук. Хайде, давай, ръшкай бито. Скоро, може днеска да кача първия епизод на това, на Mobile Legends. Зависи, ако ми се качва. Така, слагаме този. Слагаме това тук. Малко бавно рефлекси има. И те горе ще бутнат. А не, няма да бутат. Извинявам се, че се наникам, аз така съм свикнал. Сега, ако унищожим това е Game Over. Тук така. И направо Game Over. И да, опонента лепна. Rage Quit. Така. Това е края. Бай-бай. Сега да видим какъв. Така. Много Silver Chest. И сега да отворим тия. Добре. Падна ми се минион. Добре, паднаха ми се скелети. По-нататъка ще, на втория дек ще си направя скелетън дек. Като да отключа тази и тази. Като отключа като отключа скелетъните, които ги отключих. Гроба, тази кула, Giant скелетъна и балона. Да, се продължаваме. Сега. Защо почваш така? Веднага. Така. Не, няма спей. Ще наби съвсем малко. Ох, майко, колко на 3 хита ли ще го взема? Майко, колко тежък е станал вече. Протус. Така. И сега да ръшнем и го щупем. Сега пускаме нататъка, пускаме една пека. Това не го предвиждаме. Сега ще ударим тук. Сега да продължаваме. И това е гадно. Готово. този епизод скоро. В арена 2 няма да се бавим толкова, колкото се бавихме, нали, в арена 1. Ще се бавим по-малко време. Не знам, сигурно пак са 3 епизода.
когато ще таковам. И после ще почна, нали, в... Хоп. Хоп. Чак. Они ще ме бутнат. Добре, няма бутнат. Добре. И тук така. Сега ще тръгнем нататъка и не. Не. То сколко такова има, бе? Той 10 кога ги събира, бе? И това е края. Победа! Само с една корона, но пак е победа. Сега. Трябват ми още 3. Издигам. Сега ще изиграем още една игра. Не знам, мисля, че това ще е 4-та игра. Но не ме интересува много. О, не. Това не ми харесва. Тая ръка не ми харесва. Освен да. Друго е. Сега. Не. Няма шанс. Така. За Коледа ще направим, нали, клип. Ами е чудно защо в Clash Royale няма някакъв коледен евент. Нещо като коледен евент, както има в Clash of Clans. Не че аз играя Clash of Clans. Един мой приятел играе Clash of Clans. И той ми каза, нали, Гочка играе Clash of Clans, аз съм виждал. И ми е чудно защо няма и така в Clash Royale. Ничего говоря интересно, теми, ама няма за какво да говоря. Да седя и да играя само. Може, ако ми се занимава, да направя някой друг сатира клип, но сигурно не. Аз не обичам да хейтя. А сега е тук. Решим от тук. Всичко свършва. Дай. Много ще. Не оцеля. Не ще оцеля. Добре. С много пречки ми прави, бе. Не. Ето е ралча. И това е победа. И да, надявам се клипа да ви е харесал. Дайте положителен вот за клипа и чао!